Сребърна – птичето царство. Представете си вълшебна картина. Езеро, чието отражение изглежда сребърно, девствени брегове и непокътната природа. В североизточния край на България има такова място. Езерото Сребърна, разположено между река Дунав и град Силистра, едно от природните съкровища на България, вписано в списъка на ЮНЕСКО за световно природно наследство. Езерото се намира точно върху древния път на прелетните птици от Европа към Африка – Вия Понтика, и е дом на уникални и разнообразни водоплаващи птици. От средата на 20 век е обявено за развъдник на водоплаващи птици и има статут на резерват. Едни от най-интересните видове, които обитават езерото, са кръглоглавият пеликан, диви гъски и диви патици, бели чапли, лебеди и други. Заради редките и изчезващи видове птици, през 1983 г. езерото Сребърна е включено в списъка на обектите от световно и природно-културно наследство на ЮНЕСКО. Целта е да се запази уникалното биологично разнообразие, с което езерото е известно сред българската и европейска научна общност още от началото на 20 век. Плаващите тръстикови острови са интересен феномен, който може да се види в езерото Сребърна. Тези островчета, наричани от местното население кочки, никога не се заливат с вода, защото следват вертикалното движение на водата. Това улеснява живота на птиците, които населяват езерото, защото те гнездят върху тези подвижни острови. Резерватът е включен в списъка с най-значими влажни зони в Европа. Включен е и в световната мрежа на биосферните резервати по програмата «Човекът и биосферата» на ЮНЕСКО, а също и в списъка на орнитологично важните места в Европа. Към резервата има изграден природонаучен музей, в който са изложени препарирани обитатели на езерото. Друга интересна атракция представлява възможността туристите да наблюдават птиците посредством видеокамера, поставена в езерото. Около резервата е направена и екопътека, където посетителите могат да се насладят на приятната гледка от специално построените наблюдателни площадки или да си починат в беседките за отдих. Преди повече от век унгарският географ Феликс Каниц обявява езерото Сребърна за Елдорадо на блатните птици. И днес е така. Езерото Сребърна наистина е впечатляващ природен обект, все така дом на многобройни видове растения и животни, и е една истинска съкровищница за орнитолози, фотолюбители и туристи.